Излъжи ме част 3. Валю, познай какво държа. Не, пак ли? Да, пак. Добре. Какво държиш в тебе? В себе си държа чаша. Чаша. Да, такава като за чай. За чай? Да. Какъв цвят е? Зелена е. Зелена. Значи Да. нещо коледно трябва да е. Може да се каже. Колко е голяма тази чаша? Може би около 300 мл. Чак и трябва да пише някъде. Не, чаша. Да, 320. 320 мл чаша. Да. Добре. А каква е? Стъклена, метална, керамична? Стъклена е. Искаш ли да чуеш? Да, искам да чуя. Аз мисля, че това е някакъв буркан. Буркан? Да. Добре. За корабийки. Това ли е? Мислиш, че те лъжа ли? Да, сигурен съм, че ме лъжеш. Добре, позна. Не е буркан, но е свещ. С дубайски шоколад по душия. Интересна истината, мислех, че ще съм разочарован, ако не е буркан за корабийки, но това е много по-добро от буркан за корабийки. Да, това е все едно, това са корабийките. Това мирише Да, на това, да, което е. наистина. Но все пак печелиш. Точка за мен.